Kirill. And I'm Christian. Let's see how people react to our quotes from Hamlet. Not hold the air too much with your hand, thus, but use all gently, for in the very torrent, tempest, or as I may say the whirlwind of passion, you must acquire and beget a temperance, that may give it smoothness. И не цепи прекалено въздуха с ръце така, а прави всичко сдържано, защото дори в вихъра, в бурята, пък ако щеш и в урагана на страстта, трябва да се учите да спазвате тази умереност, която изклаща рязкостите. Какво мислите с това? Какво да ви кажа? Това е толкова умно, толкова премерено, толкова извисено направено, че облагородява слушателя. Като го слушаш, като че ли ставаш по-чист и по-добър. Това мога да ви кажа. Как го разбирате? Според вас какъв е смисъл на този цитат? Каква му е идеята? Идеята му е непременно да защити принципите на драматургията от онова време. Благодаря ви. И не цепи прекалено въздуха с ръце така, а прави всичко сдържано, защото дори в вихъра, в бурята, пък ако щеш и в урагана на страстта, трябва да се учите да спазвате тази умереност, която изклаща рязкостите. Какво мислите с този цитат? Трудно ми е да го разбера. Но все пак всеки има право да бъде такъв какъвто е, стига да не пречи. Защото в крайна сметка ние сме различни и това ни е красотата. Нали, всеки да реагира по различен начин. Аз не обичам хората, които не реагират. Да. Но когато човек пререагира, той е способен да нарани, да обиди, нали, което е нещо излишно и може би наистина ние трябва да имаме реакции, но те да бъдат възпитани. Тоест за вас е важен баланс в реакцията. Умереното нещо може би е възпитаното нещо. В смисъл, Да. така А възпитаното според нормите на самия човек или според социалните норми? Ами, според социалните, защото с вътрешната вселена всеки е различна и за мен е тук да ви дима в лицето, мога да нещо въобще да не е притеснително, а за другия човек да е нещо супер дразнещо. Значи Да. трябва да се съобразяваме с общото. Ясно, да, Нали, благодаря. живееме в нещо общо и трябва да спазваме общи норми. Така си мисля. Благодаря ви много. И не цепи прекалено въздуха с ръце така, а прави всичко сдържано. Защото дори във вихъра, в бурята, ако щеш и в урагана на страстта, трябва да се учите да спазвате тази умереност, която изглажда рязкостите. Какво мислите за този цитат? Това, което мисля за този цитат в обществени е, че колкото и да се опитваме да се опитваме да правим всичко на момента, винаги трябва да има нещо сдържано в нас, нещо, което да ни възпира, нещо, което да ни кара да се замислиме над нещата, защото не може просто така да вървиш с главата напред без да мислиш, не може просто, винаги трябва да се замислиш какво искаш да направиш, какво искаш да постигнеш. И не въобще е хубаво така, както самият цитат казва, да се цепи въздуха, нали? Да бъдем малко по-сдържани, не веднага да тръгнем и да се отворим абсолютно на света и след това накрая света да ни в общи линии да ни удари и ние да не знаем какво да направим. Тоест, според вас важно да бъдеш умерен във всичко, което правиш, така ли? Да, да бъдеш умерен, но както и цитата казва, не винаги изключително умерен, защото тогава няма нищо да постигнеш, ако не можеш пък наистина понякога да изцепиш въздуха. Общи трябва да се замислиш преди да го направиш, какви ще бъдат последствията на това, което правиш. Или на това, което искаш да постигнеш, какви ще бъдат последствията, какво ще последва това, хубавите и лошите страни. This is the very ecstasy of love, whose violent property foredoes itself, and leads the will to desperate undertakings, as oft as any passion under heaven that does afflict our natures. Това е то, любовната полуда, чието буйство се руши само и хвърля волята в дела безумни, щом някоя, каква и да е страст, смути духа ни. Какво смятате за този цитат от Шекспир? Вече е много сложен. Това наистина е сложен, но... Добре, аз мисля, че някаква тръпка така, когато усетиш, нали... Нещо спонтанно, нали, когато чувстваш това чувство. Тоест, наблягате на аспекта на това любовта да бъде страстна и първична?
Да, и не само, по-скоро като чувство, което показваш, нали, когато видиш, че твой човек е в беда или нещо такова. И просто имаш чувство, че се случва нещо подсъзнателно, така да помогнеш. Защото нашата изначална идея беше да питаме двойки какво смятат за този цитат. Не само в смисъл на това любовта като едно клише и като любовта като най-прекрасното чувство на света и така нататък, но искахме да наблегнем и на това какво смятат млади двойки относно самата тръпка. Че аз смятам, че Шекспир е любов, че не е само любовта като любов между двама човека, любовта към нещо, което много обичаш. И че когато обичаш нещо много, почваш да правиш някакви глупости, за да успееш да си направиш нещо или с човека. Или спираш да мислиш за другите неща и правиш глупости. Тоест, извадено като контекст, се подразбира лудостта на една любов. Да. Това е то, любовната полуда, чието буйство се руши само и хвърля волята в дела безумни, щом някоя каква и да е страст смути духа ни. Не знам, може би някакво разрушително такова. В смисъл, Хамлет, нали, беше трагедия и такава. Така че предполагам, че нещо от тази гледна точка. Със сигурност има нещо не е позитивно казано това нещо за любовта, не според мен. Не знам, така ме разбира. Значи разбирате деструктивната сила на Да, любовта. да. Задължително. Не знаех ли как за Хамлет нещо, където се случва в литературата. Тоест го свързвате с контекста на самата пиеса, а не като цяло. Само с цитата. Добре, благодаря ви. Това е то, любовната полуда, чието буйство се руши само и хвърля волята в дела безумни, щом някоя, каква и да е страст смути духа ни. Какво смятате за този цитат от Шекспир? Аз ли да отговоря? Ти си. Аз смятам, че любовта има много измерения. И Шекспир, като е написал тези строфи, не е имал конкретно и точно само едно нещо. Мисля, че във всичките си измерения любовта носи много емоции. И затова така звучи. Лудост, непримиримост, всякакви емоции. Тоест, вие го четете и го разбирате не само в контекста на Хамлет. Не, абсолютно не. В житейски план го разбирам, във всяка една посоченост, във всичките измерения на любовта като любов. Дали ще бъде към родители, деца, общество, животни. Тя носи страшно много емоции. Това има предвид. Аз бих допълнил, че да, любовта е луда, но трябва да носи щастие. Now might I do it. Now he is praying, and now I'll do it. And so he goes to heaven, and so am I revenged. That will be scant. A villain kills my father, and for that I, his sole son, this some villain sent to heaven. Oh, this is higher in salary, not revenge. Здравейте! Здравейте! Ще ви прочета един цитат, свързан с пиесата Хамлет на Уилям Шекспир и ще ви помоля накратко да се изкажете мнението. Сега бих могъл да го свърша, раз, докато моля се, и ще го сторя, и тъй ще иде той на небесата, и той ще бъде отмъстен. Но чакай, един негодник е убил баща ми, а аз едничък негов син отправям негодник в рая. Че той не е разплата, а заплата, възнаграждение. Това е мисълта на Хамлет, който... Принципно смятам, че в наше време, ако трябва да се поразмислиш малко върху този цитат, едва ли си помислиш, че един негодник, и то в случая Чичото, който е обезчестил целия род на Хамлет и объркал цялата политика на Дания, убивайки го, ще отиде в рая. Поне това е моето мнение. Ако трябва да го прехвърля към днешни времена, лично аз не смятам, че трябва на всяко зло да се отвръща с зло, защото така се натрупва в една геометрична прогресия. Всеки като отмъщава, ще се получи нещо като вендета мафия в един общ глобален аспект.
но и не бих го оставила ненаказан. Не бих го убила, но не бих го оставила ненаказан лично аз. Тоест имам някаква малко по-смекчена Значи вие по-скоро вариация. се съгласявате, че е по-добре Клавдий да бъде пощаден. Но въпреки това Да, но не ненаказан. Да. Това са различни неща. Да бъде наказан, но не убит. Благодаря. Моля. Участваме в един проект и бихме искали да ви прочетем един кратък от пиесата Хамлет на Уилям Шекспир. И след това ще ви задам един въпрос. Сега бих могъл да го свърша, раз, докато моли се и ще го сторя. И той ще иде той на небесата и той ще бъде отмъстен. Но чакай, един негодник е убил баща ми, аз едничък негов син да отправям негодника в рая. И той не е разплата, а заплата възнаграждение. Искам да ви задам въпроса, какво е мнението ви за този ключов момент от пиесата Хамлет, чели сте Хамлет? Честно, да. Смятате ли, че отмъщението може да бъде обосновано в тази пиеса? Да. Вие за ли против отмъщението сте в пиесата Хамлет? В случая за, защото понякога отмъщението може да бъде да предотврати случването на по-страшни неща след това. Когато човек си е заслужил, когато е направил нещо и служава да му бъде отмъстено. Значи сте на мнение, че крал Клавдий трябва да бъде наказан. Трябва да. This is the imposture of much wealth and peace that inward breaks, and shows no cause without why the man dies. Язвата гнояща на толкова добруване и мир се пуква изотвътре, та отвън по нищо не личи, защото човекът умира. Какво мислите вие за този цитат? Ами аз мисля, че този цитат атакува царят, кралят, който е завзел властта и е убил своя брат, защото съм чела пиесата. И всъщност това е язвата, политическата некоректност на брата. И тя е толкова неясна, че дори не знаеш защо умираш. А според вас тази идея важи ли и за днешното общество по някакъв начин? Важи в абсолютната си сила за днешното общество. Язвата гнояща на толкова добруване и мир се пуква изотвътре, та отвън по нищо не личи, защото човекът умира. Какво би казала ти за този цитат? Какви мислите надява? Човек не може да превъзмогне егото си, крие всички тези неща вътре в себе си и не ги изразява. И това по някакъв начин го натоварва, убива го, както точно язвата гнояща. Убива бавно човека, да. Може би трябва да сме по-открити, не само с хората около нас, ами 100% от времето трябва да сме супер открити. Трябва да се обичаме, за да обичаме и другите. Не трябва да има просто гнояща язва. Негативни язви. Да, не трябва да има такива язви. Всичко трябва да няма скрито покрито, да сме 100% за себе си винаги. И това според теб се прилага и за днешно време, нали така? Важи... Не само, да, разбира се, че важи в днешно време. То уважало е винаги. Това са законите на живота, закони от живота, които просто трябва да се придържаме към тях, за да живеем пълноценно всеки живот, защото всеки се бори с по-добър живот. Благодаря ти!